Понякога, въпреки всичките ни усилия, определени мисли просто не искат да се освободят. Те се залепват със съзнанието ни като лепило. За тези особено упорити мисли имам специална техника листона вода. Тази техника използва силата на визуализацията, за да промени отношението ви към мислите. Тя е вдъхновена от древни будистки практики, но е адаптирана за модерния начин на потечението. Когато дойде натрапчивата мисъл, не се борете с нея. Просто я забележете и я приемете. Представете си, че взимате мисълта, сякаш е физически обект, и внимателно я поставете върху красиво листо от дърво. После бавно и внимателно поставете листото с мисълта във водата и го оставете да плува по течението. Гледайте как листото се отдалечава, носейки мисълта със себе си. Не се опитвайте да го задържите или да го върнете. Просто наблюдавайте. Когато листото започва да изчезва или изчезне напълно от погледа ви, фокусирайте се върху дишането си и усещането за спокойствие. Мозъкът не различава много добре между реални и въображаеми преживявания. Когато визуализираме отпускането на мисълта, мозъкът частично приема, че мисълта наистина отишла. Освен това, визуализацията ангажира креативната част от мозъка, което помага да изключим аналитичната част, която генерира натрапчивите мисли.